и раздаването на дипломите на завършващите зрелостници. За празника се подготвят спектакли "Една ученическа тетрадка", "Диплома", "Приказка за стълбата", "Аз съм пътят, истината и светлината". На завършващите зрелостници се връчва паметна сребърна халка и се изпращат по бялата пътека на бъдещето. В последните 2 години зрелостниците са облечени в специални тоги. През 2003 година Соло Нешо Бончев става член на Асоциацията на обединените училища в България, а от юни 2005 година е член на Асоциацията Кеймбридж училища, с което се стреми към по-високо ниво на преподаване на английски език. Това, което предлага нашето училище, е една от паралелките, тази, която е със засилено изучаване на английски след 7-ми клас. Учат и информатика и общо взето имаме да речем, преди 2 години учениците, 4 от 20 човека влязоха и учат инженерство на английски в техническия в София, което значи, че и по математика това, което са получили, е достатъчно, за да влезат, и по английски това, което са получили като знание, е достатъчно да бъдат там. С участието си в подобни обединения и подкрепата на различни национални и международни инициативи, училището цели да се доближи до постиженията на европейската и световната култура в образованието, да се отвори към света и да подготви своите ученици за граждани на Европа. Кабинетът е изцяло на децата и изцяло покрит с проекти на децата, както в шкафа, така и по стените, с риск дори да ни бъде твърде шарен, но все пак мисля, че това, което се изработва в часовете по човек и природа, по химия, трябва да бъде показано. На тях ме е приятно да бъдат сред нещата, които се изработи. Всяка година моделите и макетите се подменят, за да бъде по-разнообразно, по-интересно и децата, които влизат тук, да виждат плодовете на своя труд. Соло Нешо Бончев спечели и успешно работи по различни проекти. Проект "Клуб Млад журналист", път за усъвършенстването на ученическата личност и изграждането на активна гражданска позиция, с който беше създаден вестник "Щъркелово гнездо" и училищното радио. Вестникът, разпространяван сред панагюрските граждани, и радиото дадоха възможност за дискутиране на важни проблеми от учениците и помагат за изграждане на вкус към истинските стойности на днешния ден. Училищният вестник в Нешо Бончев си има така дълга традиция, дълга история, както си има дълга история и самото училище. Благодарение на проекта, който разви клуб "Млад журналист" в училище, нашият вестник "Щъркелово гнездо" вече се издава с помощта на един солидно подготвен екип от ученици, които са ученици и от прогимназиален и от гимназиален етап на обучението. Аз съм Тодор Петков Шопов и съм ученик от 7-ми клас на Соло Нешо Бончев. Аз съм Владислава Шентова, ученичка от 7-ми клас Соло Нешо Бончев. А това е училищният вестник "Щъркелово гнездо". Това е училищният вестник "Щъркелово гнездо". Не знам дали сте забелязали, имаме едно голямо гнездо на покрива на училището. Ето, така изглежда. И от тук децата така инициираха създаването на неговото име. Това вече е вестник с традиции, 6-та година се издава. И така една ученическа трибуна, която децата си я съхраниха и си я развиха във времето. Аз съм благодарна, че работя в такова училище, в което имаме такива деца. Защото много трудно би било да се издава вестник, ако нямаше ученици, които да създават новини, ако нямаше ученици с постижения, за които да пишем, ако нямаше ученици, които да следят много така задълбочено учителите и да записват техните гафове и да ни създават смешната страница междучасие. И ако нямаше учители, които да са инициативни и да решат, че имат така интереси извън училище и че имат достатъчно свободно време да пишат материали за вестника, да организират неговото издаване и неговото разпространение. Скъпи съученици, драги учители! Вие сте с радио Teen Time, училищното радио на Соло Нешо Бончев. Днес е 14 януари, една паметна дата в историята на нашето училище. Днес, преди 170 години, е роден патронът
Нешо Бончев. Напомням ви, че днес на 14 януари ще се проведе шествие с начало от дворът на село Нешо Бончев в 17:15 и ще продължим към паркът, където ще открием бюст паметник на Нешо Бончев в 17:30. Кажа едно стихотворение, написано преди 30 години от ученичка от Нешо Бончев. За да останеш, за да си потребен, за да те има и след теб дори, като безкрайен хоризонт поетът събрал е вечността безсмъртен стих. И теб те има, тебе, Нешо Бончев, сега те има в хиляди сърца и всички те признателно те носят, за 100-тен път се раждаш ти сега. И ти оставиш своето име, безценен дар за нашите времена. Остави ни един безсмъртен пример, един живот, една лечебна светлина. От тук ние излъчваме училищното радио Teen Time. Целта ни е да повдигнем духа на нашите съученици. Моята работа тук е да бъда радиоводещ, да пускам музика, да поздравявам съучениците си, да излъчваме съобщения и други. Занимавам се с двете медии в училището. Във вестника аз съм редактор, понякога и страньор, понякога и фоторепортер, пиша статии.